проучвали ли сте кетогенната диета? Това е хранителният подход, най-препоръчван от здравните специалисти за справяне с наднорменото тегло и затлъстяването по безопасен и здравословен начин. Кетогенната диета балансира ефективно приема на въглехидрати, мазнини и протеини, като подтиква тялото да използва изгарянето на мазнини като основен източник на енергия вместо въглехидрати. Това доведе до значителна загуба на тегло, като пациентите губят до 15 кг на месец, когато приемат тази диета. Но може би се чудите, как Кетолайт може да ви помогне да постигнете целите си за здраве и загуба на тегло. Нека разберем какво прави този продукт толкова специален. На първо място, важно е да сте сигурни, че купувате оригиналния продукт. За да ви помогна, ще оставя връзката към официалния уебсайт в описанието на това видео и в коментарите подолу. Какво точно е Кетолайт? Кетолайт е добавка, специално създадена да помогне на тези, които следват кетогенна диета. Тази диета насърчава тялото да изгаря мазнините като основен източник на енергия, което води до загуба на тегло и ползи за здравето. Защо да изберете Кетолайт? Когато приемате кетогенната диета, е от решаващо значение да поддържате правилните пропорции на всяко хранително вещество, за да постигнете целите си. Въпреки това, с бързия темп на съвременния живот, може да бъде трудно да се набавят, приготвят и консумират правилните храни последователно. Кетолайт е решението, осигуряващо всички основни диетични хранителни вещества в една удобна добавка. Забравете за усложненията, които могат да попречат на вашето диетично пътуване. Не се притеснявайте за срокове на годност, цени или наличност на храна. Вземете всичко необходимо в една добавка със специална отстъпка от 50%, достъпна само на официалния уебсайт. Щръкнете върху връзката, предоставена в описанието на видеото, попълнете формуляра, получете продукта си безплатно и платете само след получаването му. Кетолайт е идеален за тези, които търсят по-здравословен живот, борейки се с проблеми, свързани с наднорменото тегло, като диабет, сърдечно-съдови заболявания, износване на ставите, ниско самочувствие и еректилна дисфункция. И всичко това естествено, без да са необходими хирургични процедури. Много потребители на Кетолайт съобщават за видими резултати за няколко седмици. Присъединете се към тях, за да възвърнете самочувствието си, да възобновите физическите си дейности и да възстановите здравето си. Възползвайте се от тази възможност, за да подобрите здравето си и да постигнете целите си за отслабване с подкрепата на Кетолайт. Стигаме до последните партиди, продавани директно от производителя. Щръкнете върху линка на официалния уебсайт, за да си осигурите 50% отстъпка и започнете пътуването си с кетогенна диета с Кетолайт днес. Нашият екип ще се свърже с вас, за да потвърди покупката ви и да предостави цялата необходима информация за продукта. За повече здравословни съвети се абонирайте за канала, включете известия и оставете харесване. Към следващия.